Здравейте! Когато един човек иска да влезе в политиката, той трябва да даде отговор на 3 въпроса. Първо, кой е и какво е постигнал в живота? Второ, защо иска да влезе конкретно в политиката? И трето, как ще се финансира? Аз бях ви казал, че трябва да се тръгне, ако ще се влиза в политиката, трябва да се атакуват директно евродепутатските избори и аз категорично искам да бъда евродепутат. Защо? Защото за разлика от много други избори, за разлика от минали години, в момента в Европа е огромна турбулентност. Идват националистически партии на власт. Алтернатива за Германия ще вкара евродепутати. Холандските десни ще вкарат евродепутати. Фламандците също ще вкарат. Италианците ще вкарат. Тоест, националистическите движения в цяла Европа набират сила, защото никой не желая вече да вижда една Европа, която е деиндустриализирана, която е васал на САЩ и която е населена с неоварвари. Ако трябва да има някаква промяна в Европа, тази промяна тръгва от Брюксел. Тя не тръгва от София. Защото ако човек си направи партия или иска да влезе в политиката, тук той стига до София, стига до жълти павета и там умира. Промяната идва от Брюксел. Поради тази причина аз искам да стана евродепутат, защото там, като отидеш в момента, човек може да взаимодейства с всички тези радикални формации, които за пръв път ще бъдат представени в Европарламента. Тоест, дошло е ново време. Преди това го нямаше, а сега те ще бъдат представени. И сега ще ви кажа чисто прагматично, защо е добре да се тръгва от Европарламента, а не да се прави в България и да се тръгва от тук. Ако някой направи партия в България, на него му трябват 1,5 милиона, 2 милиона лева, за да прескочи 4% бариера и да влезе във властта. Обаче той дори даже и да влезе във властта с 4% нищо не прави, защото има просто една групичка от 12-13 депутата, която не може да влияе на никой. След което го фаща цялата политическа въртележка и в края на краищата той е принуден или да влезе в коалиции с партии, които са му откровенно противни, но ще е длъжен да се коалира и да преговаря с тях, или за следващите избори, вече след като, ако първоначално от някъде ги е намерил тия пари, за следващите избори вече пак ще трябва да търси нови 1,2 милиона и тук вече влиза и в допълнителни финансови зависимости. Другото, което е, цялата система в България е така направена, че ти, като влезеш, като тръгнеш от тук, местни избори, републикански избори, ти влизаш в един коловоз. И този коловоз, както казах, стига до София. Коловоза, цялата месомилачката завърта и ти стигаш до София. И оттам нататък имаш 4% или за да направиш, да вземеш 50-51%, да мога нещо да повлияеш, много години са нужни. Тоест, цялата система е изградена така, че тя те пази отвътре да не нарушиш геополитическия статус, да не излезеш от коловоза. Обаче, системата не е проектирана за външни заплахи. Когато бъде атакувана отвън, от Брюксел към София, тя няма полезен ход. Системата може да бъде променена, включително и геополитически, защото тя не е проектирана да запази тези заплахи. Защото ще ви дам един прост пример. Представете се, че вие сте взели цялата власт в България, имате 200 депутата. Ако от Брюксел дойде една директива, не търгувай с Бангладеш, ако ще всичките депутати, всичките министри, ти да си премиер, ти няма да търгуваш с Бангладеш. Тоест, ако трябва нещо да се удари, трябва да се удари в Брюксел, а не тука. Така че стъпките са: първо се отива в Брюксел, второ се започва работа с всички националистически формации там. И Европа от един федерален орган, подчинен на САЩ, трябва да стане Европа на държавите, Европа на суверенните държави. Тоест трябва да се запази свободното движение на стоки и капитали, свободната търговия, за да могат хората да си работят, да си търгуват. Нищо повече. Никаква еврозона, никаква външна политика, никаква вътрешна. Това трябва да е съюз на суверенни държави. Идеята ми е: първо се отива там, второ се взаимодейства с тия партии, трето там много лесно може да се намери ресурс. Защото другите партии, защото националисти в Холандия могат да ти помогнат и с ресурс, и с пари, могат да ти помогнат и с административен капацитет. Ти можеш да говориш, например, с Люпен, да ти дадат 30-40 души, които да работят в твой щаб, тук и да се готвиш. Много неща могат да се случат там. И след което се създава една организация, която започва да работи в България. Другото, което е най-интересно, което всички пропускат: когато ти си евродепутат, ти имаш трибуна. Защото може да имаш най-добрите идеи на света, но няма ли кой да те чуи и да ги осмисли и да гласува за тебе, те си остават само твои идеи. Разбирате ли?
Просто трябва и баба Пенка от Каспичан да знае кой си ти. А за да го постигнеш това нещо, на теб ти трябва трибуна. Когато си в Европарламента, ти имаш трибуна. Медиите щът са длъжни да те отразяват. Тоест ти силово ги заставяш да те отразява. Следващото, което е, ти можеш вече да комуникираш и с Русия, и с Китай, с който си пожелаеш на официално ниво, защото ти комуникираш като евродепутат. Като си някой си тук в България политик, никой няма да ти обърне внимание. Тоест, помислете малко и ще разберете, че всъщност пътя е отвънка навътре, а не отвътре навън. Ето с това в България 33 години не се променя. То нищо не се променя поради геополитическата ориентация, но основният момент е, че партиите и политиците не атакуват геополитическата ориентация. И влизат тук, и влизат толкова и тръгват отвътре навън. А трябва да се атакува геополитическата ориентация. Трябва да се тръгне оттам надолу. Затова е много важно директно да се отиде в Европарламента. Това е моята идея. Моята програма е ясна, аз съм я писал в канала, няма да се повтарям. Ние трябва да си бъдем член на един Европейски съюз, просто като митнически съюз, и задължително трябва да бъдем член на БРИКС, и задължително трябва да имаме военен съюз с Русия. Това го налагат нашата изгода, дори не идеология, нашата икономическа изгода. Другия момент, който е много важен, е, че лева трябва да се откачи от еврото, защото еврозоната е в дълг. И ние не можем да бъдем закачени за една валута, която като потъни ще завлече нас. Ние трябва да бъдем закачени или за кошница от валути, или да бъдем закачени за злато. Тоест, първото условие е лева да бъде обезпечен, задължително с някакъв актив, който има стойност. Злато, диаманти, титан, без значение, каквото си изберете. И второто необходимо условие е, ние никога не можем да бъдем зависими от валута и не трябва да бъдем зависими от валута, която е в дългова криза. Ред други неща съм казал, мога да влезете в канала и да прочетете. Как ще се финансирам? Аз мисля да се финансирам с мои средства. В момента отваряме един магазин, който ще продава не само рекламни неща, но ще продава и много хубави авторски художествени произведения. Хората, които купуват оттам, една част от тия пари ще идват за моята кампания и все още обмислям дали да открия сметка за кампанията, защото просто не съм свикнал просто е така да взимам пари от организация, от фирми или от граждани. Но горе-долу в момента обмислям как да стане това финансиране. Няма да работя с нито една партия, защото моите възгледи са просто съвсем различни, защото, пак ви казвам, аз искам да се промени цялата геополитика на България. Не виждам партия, която да го иска това. От това, което са показали, няма нито една от тия, които са в парламента.